Беше един дъждовен матч, един облачен на 3 март в Пазарджик. Влезнах да играя и след 10 на 12 минути се контузих и ми се случи най-големият страх, който съм имал изобщо като, може би, дете спортист до момента. Първо се опитах по някакъв начин да намеря сили в себе си и да се опитам да продължа мача, но болката беше толкова огромна, че директно влязах в съблекалнята. Седнах на пейката и почнах да плача, знаейки, че те боли нещо толкова много, но и неизвестно, защото нямаш понятие дали е това, което си мислиш или е нещо друго. Че по-малко е много гадно. Излизайки от резонанса, застанахме един срещу друг и една пауза от 2 секунди, когато той ми каза: Нани, имаш скъсана кръстна връзка. И буквално го олицетворявам се, едно някой беше взел един кинжал и просто така ме набучи отвътре и аз не знаех как да реагирам. Бях изумен. Измина така първоначалната болка от осъзнаването й. Така си казах, че това е цената, която плащам да съм професионален спортист. Имах някакви 2 дена до операцията, която беше събота. Просто стояйки така и си казах, все едно стария себе си го оставам назад. Са легнали в болницата, легнали при хирурга, все едно погребвам стария себе си. Стоях 1 месец с конци и обездвижението ми беше също толкова време. Помня как, прибирайки се вкъщи, буквално нищо не мога да правя, единствено лежах, да отида в двора, да видя малко слънце, да дишна малко въздух. Все едно имаше едно въже или някой така ме дърпаше да си седне и да си легне, защото толкова лошо ми ставаше, че нищо не мога да направя. Помня как стояйки безнадежден на дивана и просто бях някъде измежду полюсите и се чуих какво предстои. Ще се възстановя ли, няма да се възстановя. Беше едно мрачно време и в един момент просто е така. Толкова много хора почнаха да ми пишат, просто да ме подкрепят, да ме окуражат за това, че ще се справя, че ме очакват. Ми стана много прекрасно. Реших тогава да погледна нагоре, започнах да се чувствам много по-добре, ходих с огромно желание на рехабилитация. Помня, че също беше много болезнено и много трудно, но си казах, просто трябва да изям тази лъжица с горчивина. И от този миг нататък аз се усещах като друг човек. Обожавам да чета, да уча финанси, което е много по-различно за това, което прави един спортист. Дори ставайки така с контузията, осъзнавайки го, си казах, имам, да речем, 6 месеца, просто ще се заровя в книги, в учене, неща, които не съм могъл да правя преди това и да обръщам толкова внимание. Сега е момента просто да се гамурна. Веднага след като имах конците, почнах веднага да плувам, да се върта във водата, да имитирам някакви движения, все едно съм на терен, което толкова залъгва мозъка, че и вътре си казваш, аз съм добре, на мен нищо ми няма. Лятото, когато започнахме подготовка и бях много въодушевен, просто излизайки и бъдейки до тях, ми беше все едно някаква планина падна от мене. Имах нужда да го вкуса вътре за себе си. И имаше много фенове на тренировката. Мига, който аз минах от частта на трибуната, те започнаха да ме подкрепят, да ме аплодират. Си ми стана ми много мило. Стана ми много хубаво отвътре. Почувствах се жив. Влизайки и просто усещайки топката, водейки я, подавайки я, виждайки другите, това много ме запълни и ме изпълни с още енергия и ме накара да се чувствам много горд. Че просто съм
просто съм способен. Мога да тренирам, мога да играя в футбол. Не се забравя лесно. То за мен и не трябва да се забравя, защото е едно послание, че един атлет винаги си има една такава целувка от смъртта и трябва да знае, че все пак си временно спортист. И е хубаво това да го осъзнава и да го помни, а не да бяга от него. Нямам търпение, дори съм толкова потопен в визуализации, как просто слизайки от рейса, има много хора, много фенове по стадиона предварително на матча. Ти влизаш с облекалнята, виждаш си тениската, пипаш я, потушваш я, виждаш другите как всеки е в едно такова състезателно настроение с слушалки и отцепил си се, концентрира се и си представям как просто излизам в тунела, виждам сектора и не знам защо имам някакво усещане, че като арена от гладиатор, буквално, Колизеум, как влизаш и усещам едни викове и дори сещайки се в момента настръхвам за това и как помирисвам всяко едно нещо, въздуха вътре на терена, тревата, как топката минава по нея, водата, която се изпръска след като удариш топката или тичаш.